Аз съм Теодора Василева, старши детски начален учител, родов и системен констелатор, бизнес констелатор, NLP специалист и жена с мисия. Скъпи приятели, искам да ви припомня, че скоро имах един проект "Дъщери без майки", който включваше 5 основни компонента и който беше роден от една изключителна моя болка, но успешно трансформиран чрез любовта в сила, в ново начало и в огромен импулс в моя живот. В момента имам една идея, която искам да споделя с вас и която искам да помоля всеки, който има желание, да коментира дали това би било полезно за него. Моят нов проект ще включва курс, който ще се казва "Дъщери без майки". Този курс ще включва 5-6 видеа и те ще са насочени към хората, не само които са израснали без майка по някаква причина, които са имали липса на майка, било то смърт, напускане по някаква причина, без значение каква. А също така и към хората, които си имат майки, но имат изключително болезнени и неудовлетворяващи отношения със своите майки. Смятам, че този курс ще бъде изключително полезен за много хора и той ще включва не само видеа, ще включва много домашни, ще включва практики на живо, ще включва насоки, много насоки от мен и огромни трансформации. Така че, скъпи приятели, очаквам от вас да ми напишете в коментар дали смятате, че този продукт ще бъде полезен за вас и изобщо за хората и като цяло за вашето мнение. Ще съм ви много благодарна. Приятна вечер и до скоро!